И здравейте хора, аз съм Али, знам, не съм качвал от месеци, но наистина, повярвайте ми, нямах никакво място в телефона и като цяло това е главната причина, просто нямах място в телефона, трябваше да си махам доста снимки и клипове и неща и да ги прехвърлям на лаптопа, доста дълга история. А предния път играх пак на тази поредица от кратки страшни истории, играх на тази игра. Dollhouse, чакайте да намеря. Тук с куклици, ето тази. Сега ще играем най-новата игра, която се казва Father's Limbo, така че нека да почваме. Но няма да качвам всяка седмица, ще качвам доста рядко, наистина, защото просто вече почнах училище 9 клас и ще ме затрупат с домашни и неща. Долата имам хора 3 входни, направо ви казвам. Да. Но наистина ще качвам вече доста по-рядко. Едва ли ще бъде така, нали, да ма няма около почти една година, ди. Обаче сигурно ще качвам, може би само веднъж на месец. Или нещо такова. Не знам, просто. Като цяло, когато имам време, когато ми дойде, защото ходя напред-назад и... Добре, нищо не виждам. Тук някакъв джампскир ли ще има? Добре. Вай! Тук мога да отворя шкафа. Бе, нещо мърдали са ли аз и че не виждам? Край. Тук няма нищо за вземане за код. Трябваше... нещо тук да вземем, да прочетем. I'm afraid for the kids. Страх ме за децата. Ама се разказва за бащата. Това е някакъв баща. Може би наша баща, не знам аз. Значи ние го е страх за децата. Мудимек в тая игра съм явно детето. Добре, има... Ще има зеленчуци в мивката. Добре. И някакви празни шкафчета, човек. Нещо ще има ли в тези шкафове, или аз само така ще си го отварям, защото няма друго какво да правя. Добре. Нещо в хладилника? Не. Ова и много нависоко е. Това не е люж за вода. И то май в друго в тая кухня няма какво да правя. Тук нищо. Ще продължа нататък. Как да го отворя това? Аз не мога. Хора. Нищо трябва да взима ли? Не знам. О, тук има Open Bay. Йо, добре. Йо, вече мога да отворя вратата. Храната се мърда, не знам, издава някакъв звук, то не е още живо. Тия врати, ако така постоянно ще се отварят от само себе си, ужасно, защото се стряскам. Тая храна няма да спре сега да говорим. Не знам какво между другото чувате от звука на играта, защото хем искам да чувате и мене, но хем и звука на играта и не знам. Някой диша. Аз така дишам, бе. А не, то това е храната. Тя така диша тежко. И говори някакви неща. Напълно нормално нещо се случва. Нещо, какво мога да направя като цяло, аз не знам. Вай, тук са... Не виждай, човек, има лампа, която не знам и тя за как свети. Тия картини са... Вижте ги. Някакво дете... Накрая тук някаква хубава картинка на сграда, която никога не бих си закачила някъде, защото много депресираща, но... Тук нещо с тази статия. Има много рандом картини, между другото. Тук май няма нищо, не знам. Аз поне нищо не виждам. Тук нещо в тези кашончета.
Може ли да изляза? Пак не мога, защо? Телевизора се пусна някак си от само себе си. Искам ли да се доближа? Брат, какво искаш от мене? Тая игра е малко бавно... Вай. Щях да кажа, че тая игра е малко бавно развива, защото аз трябваше тук да стоя още сигурно 5 минути, докато стане нещо. Вече мога ли да изляза или? Пак не мога да изляза. О, боже, тейк. Нещо взех. Оф, да ти имам човек, аз явно трябва да гледаме надолу. Оф, боже. Та имаше нещо в това, видяхте ли го? Аз нарочно написал, аз просто някакси си мислех, че аз не виждам, защото аз наистина нищо не виждам тук в тази тъмница и там имаше някакъв човек. Това бащата ли беше? Повече ме прилича като някаква вещица, ама... Човека да тям рандом картините, наистина. Да. Край. Някой тропаш на вратата. Мен вече ма стара събрана задня. Аз нищо не мога да направя в момента. Човек. Нищо не ми дава да правя, освен да се седа. Котката ми се качи на леглото. Здравей, Изан, да. Какво е това? Ще бим ли? Брат? Да отворя. Не мерса. Не. Мога тук. Какво е това? Тейк. Взех нещо. И за стига си мялкала. Какво? Стига. Какво се случва, гайс? Някакви хора се карат по телевизията. Май, тези двамата човека, които се караха, се убиха. И аз така се очутвам в момента. Това беше. Окей. Оф. А той изчезна, бей. Нищо. Това беше доста интересна телевизия. Чакайте, че. Иза, оценявам, че си тука и че ми правиш компания. Чакайте, че тази врата се отвори и се стриснах. Обаче, така. Легни, защото само се бута тук в телефона ми. То веднъж да има нещо в тези шкафови и аз да не мога да го взема обаче. Работа. Аз като цяло, защо даже затварям шкафовете, като не знам. Просто нямаш какво да правиш, да почна. Тук нещо мога да взема? Не. Тук това... Това е някакво растение, бе, аз се викам, който е. Тук ако нищо така е... Значи, сигурна съм, не знам на колко процента, но като се доближа до това и нещо ще пребяга. И пак го затварям. Не, нашко, ще бъде отворено. Така ще бъде. Добре, аз нищо не мога... Тук някой да прибяга, не че искам, но... Нещо... Това са уж някакви кратки истории, ма кратки 30 минути ме вземат от живота. Добре, аз натам няма да отида. Тук трябва живее бащата ли, бе?
Въй. Но се... И знаеш часа или то просто така е спряло това часовника? Между другото, забелязал съм, че в някои игри на часовника пише колкото е часа и при мене, нали, в България. Аз съм там. Ма някакви червени очи, аз там не ходя, гайс. Ой! Видях някакви крака, това само аз го видях. С някакви ръци. 11 часа, чакайте да спрем това. Търнов. Кой ще направи аларма за 11 часа вечерта? Бе, може би, ако пътува за Това череп ли е, бе? Аз там не отивам. Тук нещо друго не мога да направя. Тук тази врата ще отвори ли или... Брат, има някакъв череп и някакви там червени очи. Аз там не ходя, гайс. Добре, жертва мисъл. Аз като цяло не мога да умра в тия игри. Тока спря. Тока и там нещо свети червено. Тока спря, гайс. Какво стана? Чуса някакъв звук. Какво ти? Нещо тук свети. Някакъв фенер да ми дадете поне. Ето фенер, бе. Благодаря. Как да го пусна? Окей. Но това не е добре, защото това само напред мога. При червените очи. Които са още по-натам. Какво ти място е? Това е гаража. Какво ма... това е котка. Ама, каквото и там! Не знам на къде хора, на къде дайте надясно. Тая по-смукачка. Котка. Очите са махнаха. Аз тук не мога да отида насам. Не там са, бе. Има шанс тия очи, другото и да са, да кажем, на бушони там, на някакви такива електрически. Но... Получих удар. Така, благодаря. Здравей, кой си ти? Кой е този човек? Кой е този гърлипоп, гайс? Поне в тези страшни истории не могат като цяло да ме гонят и да ме наранят, само ми дават джъмпскерове. Но това е без ръце, бе. Чакай, какво? Това май е с някакъв манекен. Това е на бушоните, червените неща, бе. Аз това си казах, ама... Нашко, не му вярвам. Тук да пуснем бушоните. Това с гокличка ли, бе? Това там манекен ли? О боже, това е на закачалката някакви дрехи с маска, бе. Аз повече скака акъл от това. Майко. Би трябва да се върна са. Назад. California girls are unforgettable. Глухото. Помислях за нищо друго. Двей. Това е някаква жена с рокля. А пък уж трябва да бъде бащата или... Или това е дома на бащата и това е майка ни. Или... не знам. Бе. Почваме, гайс, на 3. California girls are unforgettable! Затова е по-хубаво да си пеете защото когато аз така се правя... Бе, нали уж таковах ми тока, бе? То пак... Или само тази лампа се щупя. Това се отвори добре.
Така, да знаете, че ще си пее някакви рандом песни, като ма страх. И той имаше нужда това се засили към мене. Трябва да слушаме нещо. Не, трябва да включим 3 такива ли? Да. И какво ще стане? Не, то са повече. Вей. И сега какво правим? Ревем. Или само тия със звук трябва да включим? Да, успях. О, какво пише? Why are you doing this? Това ти ли го казваш ли аз? Какво правя аз лици? Не знам. Някой чука гайска е. Кой е? Това на позорите ли? Не знам. Аз нищо не мога да пипна повече. Нещо пак на земята да трябва да гледа. Оф, боже, да. Взех някакъв Реп. Добре, някой преобърна тук всичкото. Аз не мога да мина. Окей, от тук ще мина. Ако мога да мина. Не мога и тук да мина. Заклещиха, ма това е от мен. О! Тъм ще кажа кой така. О! Благодаря. Тъм ще кажа кой така диша. Вез как сякала. Добре. Остаята на... тия стаи детските са... Това е като по филмите. Винаги са някакви такива сини. И такива на някакви звездички и там динозавърчета и други неща. Dad became different. Татко се е променил. Бе, аз видях толкова много неща. Видях някакво слузесто нещо. Някаква жена. Някакъв човек в черно. После сега някакво зомби виждам. Последно, кой е бащата? Това семейство ли? Гайс, конфузната съм. Да тук някаква да... Въй! Защо не мога да го взема тук да ги изтрепа всичките? То с позорът не знам дали... Добре, напълно нормални неща се случват. Столчета, бе. Трябва да служа някакви играчки ли, бе? Това сигурно ще мога да го взема. Не мога, добре. Опитах се. Това аз тук като цяло не мога да взема всичко. Това не ми да. Това мога да го взема. Тук мога да отворя шкафа. Искам да те карти. Нещо стана ли, бе? Не знам. Окей. Добре, напълно нормални неща. И тук нагоре. Това мога да взема. Сега вече се отворя вратата, добре. Това е патка. Що така настрани? Оп. Ай! Ще я кажа, гамна става. Това мога да го взема. Не. Трябва ми друга игра. Трябва може 2 играчки човека и трябва да ги взема. Какво е това, бе? Какъв ковчег. От коша. Горкото, каквото и да е това. Това прасенце ли, слънче ли, какво е? Някой прасенце. Сега ще видим кой е. Да, прасенце!
И последната играчка каква трябва да бъде? Си пак чакайте да разгледам тук навсякъде. Въй! То стана червено, бе. Край, гайс. Какво е това? Entire family murdered. Father monster. Бащата е избил семейството. Край. Значи това не е наша баща като цяло. Хора? Гайс? Тук стана за последното. Ай! Падна му на мечката главата. Взех това ключ ли е? Май да, отивам. Не, то може тук това за съндъка, бе. Чакайте малко. Да, с него е. Пингвинче. Без някакви неща да се появяват. Сега ще се стане нищо. Но не да се отвори вратата, отколкото да... Аз съм много тъп човек. Ето как трябва да стане. Значи, тук дето е ножа и вилицата трябва да бъде пингвина. Тук трябва да бъде пингвина. Чакайте сега. Не, тук трябва да бъде пингвина. И тук. Така. Иска се малко мозък в тези игри, обаче аз го нямам това. После трябва Окей, чакайте. От ляво да бъде пандата, отдясно това. После да им размена местата. Тъй. Така. Боже, успях. Нещо падна, някакъв лист падна, чух. Не мога да повярвам, че успях. Разбирате ли, просто толкова време обикалях и се мъчих. Нещо падна, бе, хора. Чух някакъв лист да пада. Това не знам дали вие го чухте, но аз го чух. Все пак трябва така да го направя. Трябва да им размена пак ли местата? Или тук... Май сега пак трябва да им размена... Не знам. Това не се ли беше? Не. Сега пак трябва да им размена местата. Макар 20 пъти да го правя. Той. Доживяхме, гайс! Алелуя. Това трябва да го обработя, защото много време вече ми мисъл. Това му накара да изкажа за цяло гърл почти. Зомбито се завърна просто. Ко стана, бе? Човек, аз не мога да изляза от тук, върта са вече за... Почне мога да ги... Някой изкреща. Ма кокаля. Това не знам как е като цяло кратка игра. Добре, трябва да събирам... Сега ще направя един скелет и той ще се бие заедно с от тези лошите хора. Това как да го взема? Аз не мога да го взема. И, чакайте, залех тук това. Взех. Аз всъщност всичко ли взех? Купиш той, бе! Господа паз. Тия тъпи така са, значи. Като се изгаса постоянно. Тук пак трябва да се била. Това е част от врата ли, бе? Не знам май да. Не, това е стълба, бе. Боже. Не, бе, как бе? Това не е ли тая част на вратата, бе? Да, точно това е. Ко остава от тази спиралня, бе?
Пък това са дрихти. Добре сме живеем. Оп. Правим врата. И тая част последната. Вай. Добре. За тук нещо ще ми изкоча. Успях, there is no way. Чай, какво спечелих алърт, че няма начин? Тук минавам през вратите. Вижте колко много неща минах направо. You thought this was the way out, but... Значи, аз съм мислила, че това е изхода навънка, обаче това е самото начало. И часовника на стената в кухнята показва същото време, както и в началото. Обаче аз сега знам истината и този кошмар ще продължава завинаги, докато спомените не се изтрият напълно, обаче те никога няма да се изтрият. И като цяло просто няма изход и това е... това, нали, Father Limbo е просто така, Infinity, демек, нали, продължава завинаги и завинаги и завинаги. Окей, това не беше зле, така че хора... Или вече да си кажа аутрото. Хора, до тук ще бъде този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за моя канал и задължително към банката, за не пропуснете нито едно мое видео. Това беше. Чао!